Значи сега пак ще кажа за историята на академията, че това е един млад човек от Гоце Делчев, който има така афинитет към метала. И той е написал една пиеса с много интересен риф и пиесата се казва "Здравей, 15 септември". Може ли да се сети някой от вас за кой 15 септември става въпрос? Сега сме 1 септември. 2 септември. За кой 15 септември става, Стефан? Освобождението на Швейцария от Османско. Или кой? Или на Америка. Или на Америка. Или на Америка. Добре, кой 15 септември? Да питаме момчета. Някакво робство ли почва тогава за да такова? По-добре да питаме тях. Някакво робство ли почва на 15 септември? Какво има? Почваме училище. Това не го знаеш, нали? И той човек е казал "Здравей, 15 септември", за да не обиди, как се казва вашата учителка по химия? Не знаеш, нали? Ами, Съни, това е твой ученик, така че оправите се. Сега ми обяснете какво ще ни изпълните. Окей, това е една рок пиеса с импровизация, която преди малко в блуз. Той Никола си измисли рифа, така че ще го подкрепим. Да. Казвайте го. Аз сега тук трябва да викна "Здравей, 15 септември! Ние идваме!" Опъвай! 15 септември идва! Росене, усмихни се малко, бе, човек. Знаеш какво да правиш? Нито като китарист, нито като плател. Свирите с струни, които са, няма да кажа зле, бих казал брутално, амортизирани, казал не всички, някои от вас. Според мен, при всяка такава важна проява, според мен това беше важна проява, би трябвало струните да бъдат сменени, подходящо време, за да може китарата наистина да звучи както трябва, а на доста инструменти това не беше направено. Не ви упреквам, според мен е нещо, което би трябвало да се спазва именно заради звука, което и колегите много често казаха звука. Но вие, ако имате амортизирани струни, каквото да се опитвате, това няма да го направите. Това е моят съвет. Нищо повече. Може би малко сега да кажа думи. Искам колегите да работят черпателни. Нека да вземат отношение. Наред с класиците, които всички вече... Чакай. Аз ще дам на някой. Добре на вас. Приемствеността трябва да има и то вече е в ваша лице. Така че успех. Дързайте.
Окей, какво мога да кажа аз? Първо на първо, изкачихме много време, за което няма да приказвам супер много, обаче всички се представихте днес много добре и сте много добри. И ви казвам, развивайте се в тази сфера, в която се развивате, защото музиката е едно много хубаво нещо, което в смисъл е нужно на човек, дори да не става музикант. Ако се занимаваш с музиката, това ще ти помогне много, защото музиката е свързана с всичко. Това е ритъма на живота, това е звука на живота. Така че занимавайте се с това, продължавайте, добри сте, много сте добри, ще ставате още по-добри. Продължавайте да работите върху себе си. Това е едно от най-важните неща. Музиката ви хармонизира. Искам да поздравя всички. Беше прекрасен концерт и не спирайте да мечтаете. Това не е важното и всичко най-хубаво тук напред, защото музиката е щастие. Това е голяма ценност. Музиката има невероятното умение да сплотява. Тя разказва, тя умее да сплотява. Понеже Русе са срещу нас, искам да ви кажа, че има много други хора, които участваха тук днес и много ми се иска всички ние да бъдем едни добри приятели, да не сме конкуренти, да обменяме опит и всеки да бъде себе си и да показва това, което умее по начина, по който го умее. Аз съм безкрайно щастлив за това, че сме тук и сме част от тази китарна академия. И лично аз изобщо нямам търпение, нямам никакво търпение, утре да се съберем и заедно да свирим, което ще бъде, може би, кулминацията на този форум. Всички заедно да музицираме и да бъдем една енергия, едно цяло. Реално нямам какво да добавя, колегите бяха изключително изчерпателни, но едно е такова събитие носи изключително много на младите, защото това са едни неща, които всеки един от нас, преподавателите, ги повтарят тия неща ежедневно, но по някой път те малко така решават, че не искат да го чуят точно днеска това нещо, но когато се изкаже от един, втори, трети, пети човек, те в един момент решават, че наистина моят преподавател може би е прав. Така че слушайте се малко повече и успех. Ако може аз нещо да кажа, да се възползвам от мъдростта на нашия ментор господин Иван Кочев. Ще се опитам, понеже е на запис, да бъда цензурен, така че се заменя някои термини с по-такива политкоректни. На един от Сълвиждам от първите ми уроци, когато още бях ученик в ДМШ и бяха и този Батко с голямата дълга коса, металяга с Нематовски и другите големи Батковци, всички така бяха и така бях много наплашен. И господин Кочев ми обясняваше някакви неща и както каза колегата, понеже ние се срещаме често с него и малко като с родителя има едно такова естествено съпротивление срещу опита за насочване. Някъде към 3-4 клас ми го каза една басня, която се старае и продължавам се старае да я спазваме, да я предавам в следващото поколение и тя е следната. Едно врабче зимата се летяло, обаче понеже е малко и крепко, останало студено и решило да кацне малко да се почини. Обаче не щеше зима е навалял сняг и го затъпал докато се бил разпал и то се събудил, обаче сдупано с сняг и почнал да бере душа, защото измързва хипотермия. Вследствие на това тама аз викал: Боже, идвам тебе, бабо, дядо, идвам да ти ставя поста, минава една крава и извършва отгоре едно физическо действие, една торта пуска, което има благотворен ефект върху връбчето, защото разтапя снега и му става хубаво. Връбчето такова, тама си казал: отивам си от този свят, защото става топличко и така почва да пърка с крилата, така и се различа и казва: ще съживей. Минава една лисица и вижда: нещо мърза. Извадил го така връбченцето, го изтръскал, как гнусли, го взима и го изява. Така, като всяка басня,
Тази басня има пулка и тук и пулките са 3. Първо. Никога не яж връбче, което е потрупано с торта. Този, който слага торта отгоре, ти мисли лошото. Второто не този, който прибавя от тортата, ти мисли винаги доброто. И когато ти си в торта, е хубаво да не пъркаш. Не да не пъркаш много. Да. Защото ще се омажеш яко. Защото? Кажа само за финал. Защото така ми дойде след тия басни. То е кратичко, много е кратко. Само се замислете защо го правим всичко това и защо тези хора идват да ни слушат. То е едно свещено действие, нещо много интересно. И ви разказвам веднага историята набързо. По наше време момчетата ходеха в казарма, извинявайте. И тогава, аз отидох, знаех, отивам без китарата, преди това естествено музикално училище, отивам без китарата, оставам сам сред чужди хора. И в един момент започвам да усещам как вида ми се променя. Когато се видя в огледалото, аз станах все по-сив и безличен. Точно. Да, все по-сив и безличен и в един момент дните ми нямаха смисъл. Дойде едно такова време след няколко месеца маршировки, клетви и димитри, когато имах възможност да се прибера и да си взема китарата, защото щяхме да правим група в казармата. Така, прибрах се, естествено първата работа свири. Връщам се в казармата, първата работа свиря цяла нощ. След вечерна проверка свирих, импровизирах там, не знам си какво измислих. Така, бях най-щастливия човек на земята. И на другата сутрин, когато се видях в огледалото, си казах, върна се. Така че, чувствайте и обичайте. Всичко добре. Едно мнение. Много ми е приятно. За това сме се събрали. Руми? Аз съм по-скоро... Виолончелистка. Китарна виолончелистка. Да. Тъй като повече знам репертуара на китарата, отколкото може би на виолончелото, тъй като винаги по всички форми съм заедно с моя съпруг. Ето, маняка китарист. Още от 96-та година, когато се явявахме още като студенти. Тогава спечелихте първа награда. Да, спечелихме първа награда като дует. Бойния Иван Спасов, професора ни я връчи. Но още от тогава съм влюбена във вашия град. Но искам като слушател и като ценител на този прекрасен инструмент да благодаря от сърце за изключително топлия прием, който ни оказаха дамите от Ротари Клуб, особено днеска всички са... Сега! Искам да ви снимам. Това е Тони Кондева, президента. Всички сме обгрижени, напоени, подслонени, подсъдени. Изобщо сърдечно благодаря наистина и вас двамата. Охо, и още има. И така вашата сърдечност и с удоволствие надявам се всички пак до година, дай Боже, със съдействието на всички вас и на вашия кмет и на вашата управа на общината, отново да бъдем на такъв форум, защото той е полезен за всички, не само за китаристите, дори за слушателите като нас. И мисля, че всички са безкрайно доволни и още веднъж сърдечно благодаря. Благодаря. Ами, хора, сега това, което ще направим е... Много се радвам, че сте днес отново в нашия град. Благодаря ви, че уважихте Академията и присъствате днес тук. Много радвам. Искам да благодаря на Съни
Надявам се да бъде достоен заместник на баща си. Едва ли. Но не е в случай. Пожелаваме ти много успех. Вярвай се ми. Благодаря и на госпожа Ралица Базайтова, че присъства днес на нашата имате много неща да ни казвате и ние да питаме. Аз тук ви нося подарък. Според мен портрет на Гоце Делчев, който да си сложите на едно подходящо място. Аз предлагам да е в школата. Аз го давам на вас, а вие на който прецените. Много благодаря. Благодаря ви за участието. Аз много ви благодаря. Доцент Балкански, за мен беше удоволствие. Благодаря. И аз много благодаря на родителите, на всички хора, които подпомогнаха в провеждането на този незабравим миг и естествено Огняна. Нали вие сте, Антон? Да не бъркам. Не, нали? Затова... Вярвайте. Лиляна Игнатова, Русе. Стефан Христов, Казанлък. Манчо Карайлиев, Казанлък. Павлин Павлов, Тетевен. Къде отиде Павлин? Никола Лазов. Никола Лазов е... Да, вече наградите. Никола Лазов. Много ще моля ръководителите на групите на школите, просто да не сме пропуснали някои от дечиците. И да се обарят, ако има такъв. Анна Мария Абрамова. Елена Мария Абрамова. Денис Печариев. Много пъти Гоце Делчев си поздравява. Вядай. Асел Бекташ. Павела Теделова. Венимира Кръстева Тетевен. Йоанна Симеонова Тетевен. Лиляна Рачева Тетевен.
Никова Тетевен. Никола Петков Тетевен. Да. Така, Адриан Игнатов Перниц. Михаил Симеонов Перниц. Весела Веселинова София, къде е невероятно това? Много смеки, жена. Цветан Иванов Казанлък. Методий Николов Казанлък. Стела Карайлиева Казанлък. Елица Тодорова Казанлък. Християн Карайлиев Русе. Заповядайте. Християн Трифонов Русе. Станислав Кожухаров Русе. Елена Емануилова Русе. Борис Цветков Русе. Елиза Борисова Русе. Нина Петрова Русе. Борислав Цветанов Русе. Иван Петров Русе. Лъчезар Стойчев Русе. Доминик Николов. Искам да наградим и оркестрите тази вечер. Съжалявам, но отново ще почна от Делчев. Невроковски китарен оркестър. Ивайла, къде е? Ивайла, ела да получиш наградата. Тя ще получи парите да ги стопанисва. Парите ги слагаш под душека. Русе, китарен оркестър. Тетевен. Тетевен, заповядайте оркестъра.
Почва вече бащи. Сега почивка малко. Ами както някой Да, малко трябва да починем. Какво казваш? Буква Д се повтаря. Буква Д се повтаря. Дали чухте всички? Буква Д се повтаря. Разбра ли ти, човек? Ти разбра ли? Да. Добре. Ами айде започваме сега. Неврокопско хоро Стела. Световна премиера в парка на град Гоце Делчев. Пиесата е написана по случай Лятна академия Пеещи струни 2023. Първи акорд. Форте Русенско. Давай. Още, расте. И сега леко затихаме. Затихаме леко и сега се обръщаме към... Давай сега. Да чуем макама. Така. Концертмайстора на Неврокопски оркестър Стефан Вълев. Да. И сега доцент Росен Балкански. Откъде го извади този Долче звук? Това е италианска китара, аз знам. Да. Един бенд. Може ли да чува? Един бенд. Това иска. И сега Северния вятър. Антон Йончев. Северния вятър. Макамки джаз. Олеле. Нещо става тука. И сега малко към Перник сменяме акорда. Дай насам. Да. Сменяме акорда сега. Да. Живи ли сте, хора? Живи ли сте? Дръж здраво. И сега затихваме лекичко. И пак се връщаме към ми. Хайде. И сега. Така, готови, буква Б, като Борис от Бургас. Внимание, готови ли сме? И... 2, 3, раз, 2, 3, раз. Ето е Нина! Моята любимка. Аре, Нина. Нина от Русе. И пак. Давай. Така. И Елиза. Така. И още. И сега почва. Хорото. Да, магическо. Да звучи като магия. И пак се повтаря. Сега малко форте. Още малко. Дигаме силата. Така. И сега почва. Айде мерак има в Неврокоп да идам, там да си купя белило. Айде нашите моми пукна да ги пукни, а на Ергени сърце да заигра. Опа! Сега! Оркестъра! И пак. Сега. Неврокоп да ида, там да си купя белило. Айде нашите моми пукна да ги пукни, а на Ергени сърце да заигра. Айде, хорото! Аре сега, ако има някой да играе от Неврокопския ансамбъл, ама няма ги колегите тук. И пак. Така.
момче. Много добре. Так. Финала. Финала. Последния корт от тебе. Аплодисменти за Росен и за Тони и за Съни! Ами това беше, хора. Сега време, знаете ли за какво? За хапване и много забавления. Искам да усетите магията на този парк. Това е едно хубаво българско място, така че почувствайте го със сърцето си. Така. Нина, махай на камерата. Да си имам за спомен. Добре.